Стоянов притисна там, успяха да му отнемат сините. Живко Миланов към Жан Карлос. Жан Карлос въде топката, прехвърля наляво към Лусио Вагнер. Лусио Вагнер за Николай Димитров. Центрира Николай в удар! И страхотен гол на Жан Карлос. Ето го, изравнителния гол. Жан Карлос в 58-та минута възстановява равенството. Левски Черноморец 1-1. Страхотен гол на Жан Карлос. Жан Карлос. Числено преимущество на Левски в този момент. Добре, Жан Карлос побива Мирослав Иванов в наказателно поле. Той към Марианов Янов. Живко Миланов. Пас за Жан Карлос. Да видим Жан Карлос. Бялък измъкне Жан Карлос. Георги Шейтанов спасява. Ето го нещо. Пас за Жан Карлос. Празно пространство пред Жан Карлос. Защо няма е Павел Виданов. Много добро подаване на Беласица. Сега Жан Карлос. Успява да си измъкне Жан Карлос. Внимание! Удар на Карлос и гол! Жан Карлос, внимание! Удар на Карлос и гол! 2-0 за Левски. Жан Карлос. Страхотно изпълнение. Добро подаване на Мирослав Иванов. Жан Карлос. Удар на Жан Карлос. Ето го центрирането на Мирослав Иванов. Топката стига до Жан Карлос. Не успя дори да стреля. Напуснала очертанията на терена тази топка и отново да го подъща. Мирослав Иванов. В центъра на терена стана зона, където се преминава транзитно. Сега Жан Карлос, чиста позиция. Удар на Жан Карлос и великолепно спася. Живко Миланов сега отясно. Добро центриране на Миланов. Хубав удар с глава и вратарят Бахтерлиев спасява този удар на Жан Карлос. Карлос успя да изчисти. Сега Жан Карлос е с топката. Виждате каква линейна бързина има Жан Карлос. Около 4 души го преследват. Нарушение. Много грубо нарушение и това ще бъде червен картон. Класически червен картон. Струва ми се, че там подпяхме. Обаче за Николай Димитров. Подробности отново атака за сините през Живко Миланов. Той за Жан Карлос отдясно. Жан Карлос срещу него Кимурджиев. Добре, бразилеца удар след това с левия крак. Топка в аут. Жан Карлос. Добър пик на Жан Карлос. Удар и президента. Не се завърши. Очаква това да стане през следващата седмица. Така иначе Кръстовчев няма подготовка. И е така, продължава да се този матч.
Прекрасна игра сега на Жан Карлос. Затворен без цяло Жан Карлос. Пада на тревата, но... Добре, това е точно. В днешния матч, преди дали ще има трети път и тогава дали ще му се размине. Хубаво към Таска да му чукне, но пред... Жан Карлос, удар на Мирзов. Шурев на Теко. На Сърмов.